Следващата рецепта е кюфтета по цариградски. От тях получихме 4 порции, трудността определихме като средна, подготовката ни отне 10 минути, самото готвене около час и 10 минути или общо час и 20 минути. Калориите излизат 747, а това, което ни струваха кюфтенцата по цариградски, излезе около 12 лева. Кюфтенцата по цариградски обичат като истински царе да си полежат върху канапенце, а в техния случай от картофено пюренце. Затова първо си подготвяме него, за да може да изстине, докато правим кюфтенцата. Според популярна история, вкусните кюфтета по цариградски се приготвят още от времето, когато Истанбул носел името Константинопол. Малките пържени кюфтенца от телешко месо, поднесени върху картофено пюре, и до днес са сред любимите ястия на жителите и гостите на града. Когато аз варя картофи, обичам предварително да ги обеля и нарежа, за да се сварят по-бързо и по-равномерно. Междувременно накиснете двете филийки хляб в малко вода. Те ще ни трябват по-късно за каймата. След като сме оставили картофите да се варят, може да започнем с приготовленията за каймата. Обелваме си една глава лук и я настъргваме на ренде. Възможно е доста да ви залюти, затова измийте лука на течаща студена вода или като го обелите, го сложете поне за 5-6 минути в камерата, защото студът предотвратява отделянето на сълзливите пари от лука. Ако очите ви не са на понички и все още виждате, добавете лука към каймата, а после и ситно нарязания магданоз. Шегата на страна, но ако очите ви се подуват по време на рязане на лук, ги наплискайте със студена вода. Веднага ще се успокоят. По някое време може да натрушите едно бульонче при картофите, просто ей така за по-добър вкус и аромат. Към каймата добавяме вече накиснатия и изцеден хляб и едно яйце. А можете да ползвате и стар хляб, тъкмо няма да го хвърляте. Хайде сега да сложим сол, сминдух и черен пипер. Между другото казват, че сминдухът помагал за увеличаване на гърдите при жените и за повишаване на нивата на тестостерон при мъжете. Ние не можем да свидетелстваме за подобни ползи, но обещаваме, че нашите кюфтенца могат да задоволят и най-капризните представители на всички полове. Че нали вече са 28-9, а не 2, както сме си мислили цял живот. Когато картофите ни са добре сварени, ги отсеждаме и слагаме в друга купа, за да ги намачкаме. Тази дейност, именно мачкането, е подходяща за малките помощници в кухнята. Така че, ако имате детенце, което се навърта около вас и има желание да ви помогне, дайте му да мачка картофите. Голям кеф е за тях. Междувременно, вие добавете прясно мляко, сол и индийско орехче.
Да ви е сладко! Продуктите за кюфтетата: 600 грама кайма, 1 глава лук, 1 яйце, 2 филии хляб, за предпочитане стар, 100 грама брашно, 100 мл олио, 1 супена лъжица чубрица, 1 чайна лъжица сминдух, половин чайна лъжица кимион, половин връзка магданоз и черен пипер на вкус. За канапенцето от пюренце ще ви бъдат необходими 5 картофа, 200 мл прясно мляко, 50 грама масло, 1 зеленчуков бульон и половин чайна лъжичка индийско орехче.